една нова игра, която се казва Street 5 и в нея главната цел е да правим някакви мисии, нещо такова. Но преди това, преди да започнем, абонирайте се с камбанката и оставете лайк, ако искате да направя втори епизод на тази игра. А сега, хайде да започваме. Така. Тук все още не знам контролите, трябва да взема паричката. Ооо! Направих предно кълба. Така, старт. Как? О, майко! О, майко, щупих си главата. Претъркулям се. О, не. Щупих си главата. О, чакай, трябва да го удара този. Ох, майко! Взех му парите и му разчлених някакви органи. Не! О, майко! Какво? Направо съм учуден. Не! О, имам парашут! Ох, какво? Има пистолети. Нека да си купим един. Останах с $250. Така. Майко! Ще бих му главата на тоя. Три звезди! И аз пък ще да кажа 3 глави. И 750. Това е хубаво. Така. Нека да таковаме. Play. First. Това. Climb. Така. 2 часа не мога да натисна play. Трябва да чакам. Нямам какво друго да направя. Ще свърши. Готово. И старт. И... браво, ей! 2 звезди, защо? Не знам. Така. Все тая. Нов скин. Така, килър. Какво е килър? Вече. Има толкова яки. Добре, да започваме. И... някой вика, бате. Ой, как? О, не. Майко, изложих се. Изложих се ужасно. Така. Пак трябва да го мина. Не знам защо. Така. Не! Живей! Не, умрях. Ще се респавна за реклама. Някакви тук лайнета викат. Ще им разкажа аз играта. Аре, Хикс.
Не мога да го натисна. Ето. Респаунах се. Така. И... Не. Стига! Ей! Нямам какво да направя. Ужасно. О, вижте ми палец колко е дълъг. В реалния живот не е. Ма то това си е реалния живот. Просто на видео. Не! О, майко мила. Майко! Пишката ми. Така. Стоняче граждане. Не